Здравейте, вие сте с BG Psychology. И тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията в България. Днешната тема е една много интересна тема, а именно дават ли психолозите съвети? Сега нека обърнем малко внимание на живота в съвременното общество. Той става все по-забързан. Всичко цели максимално бързо постигане на цели успех на момента. Just do it. Просто го направи. Няма време. Този начин на живот неминуемо оказва влияние и на психологическото консултиране. Заявката към психолога е за максимално бързо постигане на промяна и излекуване. Съответно, все повече специалисти, психиатри, терапевти, психолози предлагат това. Появяват се коучери, лайф коучери, които предлагат готови решения как да промените живота си бързо и лесно. Как да се справя с депресията. Как да повиша самочувствието си в 5 кратки стъпки. Програмирай мозъка си. Техники за справяне с стреса. Техники за постигане на успех. Техники за дишане и релаксация. Техники за позитивно мислене. Сякаш всичко, което искаш, може да го получиш тук и сега. Няма отлагане. В рекламите ни съветват: не чакай, не си губи времето. Действай сега. Какво означава Instant Gratification? Това най-простичко означава, че получаваш това, което искаш тук и сега. Няма отлагане. Има един интересен експеримент по тази тема. Той е експеримента с бомбоните маршмело. На всяко дете, което участва в този експеримент, се дава по една бомбона. Детето може да я изяде на момента или да изчака известно време. Тези деца, които изчакат известно време, те ще получат втора бомбона на края на експеримента. Това обаче не е края на експеримента, той е лонгитюден. Това означава, че той продължава в годините. Тези деца са следени в тяхното развитие до зряла възраст. Оказва се, че тези от тях, които отлагат и чакат за втората бомбона, са по-успешни като възрастни в различни сфери на своя живот. Това едно малко дете да получава всичко, което иска тук и сега, има последствия. Най-малкото един подарък за него спира да има стойност. То е просто покупка. Но има и друго. Това да не получи това, което иска веднага и на момента, създава усещането за дискомфорт у него. Ако детето бъде подпомогнато да приеме тази липса, това ще му помогне да се справи и с липсите и трудностите до края на неговия живот. Липсата също така може да бъде мотиватор, да предизвика желанието на детето да развива себе си. Съответно, едно презадоволяване може да бъде демотиватор и да забавя развитието на детето. При все, че нашето време позволява да имаме всичко тук и сега, нашето общество не изглежда никак по-щастливо от това. Може би щастието не е в това да имаш. Броя на хората с психични заболявания в обществото не намалява, расте. Има ли според вас връзка между тези неща? Когато говорим за консултиране с специалист по психични проблеми, има много различни видове консултиране. Ние ще разгледаме само два от тях, които са, така да се каже, на двете противоположности. Първият модел е медицинският. При него специалистът, експерт, дава готови решения, които да облегчат или да премахнат даден симптом.
Човекът, който се консултира, получава бърз резултат тук и сега, на момента. Втория модел е психодинамичен. При него специалиста не взема ролята на експерт, не дава съвети. Той подпомага клиента в откриването на важни за него въпроси и заедно търсят отговорите. Клиента е този, който е в позицията на експерта. Той е преживял своя живот до момента, той е този, който знае и той е този, който може да открие своите индивидуални решения. При медицинския модел имаме бързи резултати и ясни инструкции какво да предприемаме. Тази яснота дава усещане за сигурност и има ясни срокове за постигането на успех. Какви обаче са последствията от медицинския модел? За кратък период от време сме получили резултатите, които търсим и това е супер. Но в този процес решенията идват от друг човек. Експерт, а не клиента, той получава само отговори. Това не променя и не развива неговата личност. При появата на следващата трудност е наложително клиента да се върне отново, за да получи отново готов отговор. Отново неговото решение ще дойде от друг. Това създава отношение на зависимост. Може да доведе до ниска самооценка. Аз не мога да се справя, само специалист е този, който знае и може да ми помогне. При даването на готови отговори не се отчитат личностните качества, темперамент, начин на мислене, асоцииране, живота и историята на човека, средата, в която живее и други. Този модел има добри решения, но те са временни. Те също така не са насочени към индивида, т.е. те не са индивидуални решения. При психодинамичния модел имаме неясни срокове, няма ясни инструкции и готови решения, има несигурност по време на процеса. Какви са последствията от психодинамичния модел? Процесът е по-продължителен, но това време дава възможност на личността на клиента да се развива. Тук вече говорим за терапевтично отношение между консултиращия и клиента. В процеса централно място заема личността на клиента с неговите качества. Темперамент, начин на мислене, асоцииране, живота и историята му и средата, в която живее. Той бива подкрепен в процеса на търсене и задаване на въпроси. Търсят се причините за симптомите и има място да се опита да разбере за какво служат и на какво пречат те. Премахването им не е основна цел, тъй като клиента може да избере да ги промени или интегрира в своя живот. Може да открие как този симптом да му помага да открие силните си страни. Тук има място за личен избор, какво да направи. Консултирането помага в този случай на клиента да изобрети своите решения. Развивайки тези умения, клиента не е зависим от готовите отговори на терапевта, а ги търси в себе си и е готов за трудностите, които ще срещне по пътя. Как да се справим с депресията? Ще чуем отговори от специалиста, че депресията е свързана с тъга, с загуба, с миналото му или с нивата на серотонин в мозъка. След това ще чуем от специалиста какво да правим и готово. Да, ама не. Депресията може да е симптом на нещо, но това нещо е строго индивидуално. Ако лекуваме депресията, лекуваме и причините или само симптома. Да вземем следния пример. Чупим ръка и имаме симптоми на подуване, зачервяване и болка.
Ако премахнем с хапчета подуването, зачервяването и болката, премахнали ли сме проблема? Проблемът остава и процесът по оздравяването се проточва във времето. Едно такова премахване на симптомите може всъщност да забави процеса на лечението. Ако клиента получава паник атаки на новата си работа, той може да бъде посъветван да я напусне, но може да бъде подкрепен да търси в себе си причините за случващото се и да не се откаже от нея. Той е този, който избира, той е този, който има отговорите. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го, споделете го така, че да достигне до повече хора и се абонирайте за канала за последващи видеа. Благодаря за вниманието.